σκυλί μη καγκάχα. Πράβει. Άμα το ακράκ να κρυλώ του, μπράβο. Ατσανάσκα και πέρα. Βέζομαι, μπότ που μπότ. Σιρόδο. Έλα, ρε καβέζομαι. Τι ρίσκω βέζομαι. Σιρόδο. Βίβλια. Αχα. Обаче ми плащат някои милионче. Е, а терапия? А сега знаеш ли какво правят? Един милион и пъти. Добре ми е. Колко пари е това бе човек? Всички ти юнаци тук, където се радват, би трябвало да си ги задвижил. Не, какво чудо. Не само те да печелят, любимат се. А тук, това е вариант на мункли. Викът плюс нещо. Швенци с бейкън. Най-големи английски художник. Можеш да хвърлиш усилия в технологията. Всичко може да. Не, аз съм много добър художник, величичко. Именно. И най-интересното, че си влагам наса съобщине аз. Е езика на човечеството. Първият език на човечеството е български език. И така е. И от тук тръгва човечество. Ние направо жив, виж по-мирал. Направо жив, виж погледа му как. Първо ти годишно дете, но преди една минута, как ти е модел. Аз никога не съм получал цял лист. Книга, не съм ходил на училище, на никакъв не си сме. И училище не. Аз съм простак, а знаеш кой че... Ма няма лошо. А знаеш кой че... Не бе, страхотни образи, това са страхотни образи. Браво на те. Най-важното, че може да ги произвеждам до училища, за да повезда всичко. Ще да се дръзи. Нашия патриарх сега ще е. И Христо е станал добре. Патриарха си го облагородил. Няма едно зле. Лепо нещо. Това е монумент на майка България. Това е символ на България. И това е на 20 метра, ако го разгъниш. А тук да не говорим. Е, обрани го.